Здравейте, фенове и геймери на Слав Пламенов. И завръщаме се в втори епизод на Оцеляваме сам. Сега ще сложите из три пържолки и един въглен. Хайде по-бързо, ще ги остава, нека се съпечат. Виждате, дори не се успя. Ще си сложи торчове. Два торча. Ай, три. За щастие. Добре, имам две готови пържолки. Къде са, бе? Ето. Ето така ще сложа другите пържолки. Ето го. Бързо си остава нещо. Айрана си остава. Обаче тук трябва да сложа още два въглена. Хайде. Моля се. Добре, това го остава да спече. Да, направих си легло. Само ще да кажа. Аз направих си легло. Добре, мисля, че е малко дълбокичко. Няма нищо, нали, пак е къща в земята. Така се каже. Добре, имам 3 айран, колко да се направя кофа. Добре, 4. Да се направя бутушки. И брадва, и кирка, и меч, и гребо, и лопатки. И да. Същото. Айран бутушки. Мога да се направя торчове, много работи мога да се направя. Добре, това айран не знам какво го правя. Може да направя меч с него, може всичко да се направя това е. Само че... Ето, това за пръв път го виждам в Майнкрафт. Добре, още може да се направя броня. Сега май вече ще мога. Да, сега ще мога. Точно. Да, ето. Обаче още няма да спра. Защото ме очакват още 8. Добре, аз малко ще се почина. За жалост не мога да лягам през сутринта. Ето вие ще изписвам някакви букви. И аз не съм голям англичан и не мога да ги прочета. И заради това не може да се спи през сутринта. Вечер може, но сутрин не. Сутрин нощ. Айде, още малко остава. Дали ще имам време да си стъпва пържолки. Само още мъничко, много малко остава. Така, още 3 си взех. Ще имаме да си изпече пържолките. И стават готови. Аз май гледах един епизод в YouTube как да си направиш въглища. Много е лесно. Трябва да само дърво. Така да си изпека и пържолките. Добре, вече имаме айран много. Знаете, може да направим купче, бе. Обаче не ми трябва. Опс. Чака обсидиан. Ще си направя броня, най-важното. Правя такова. Бутуши. И то друго какво ми трябва. Кирка. Меч, дано да имам за меч, дано. Бъди проклет в пада. Оп. Да прави 2 меч. Аз трябва да се пристъпвам това. Добре, че ми харти са едно айрон. Чакай, това стана готово. Добре, въглина. Добре, на това място ще остава дървото. И тебе ще изпека. Добре, готово да почва спече. Ми харти са дърво, ще го взема, де. Хайде. Готово. Ето и ще го взема. Готово. Ще оставям пържолките.
и тези работи. Ще ги оставям. Бронята ще си оставя. Имам късмет, че не играя в един сървър с някой, защото ще ми вземе всичките работи. С такъв дет не го познавам мултиплеер, ако играя, но не с някой познат приятел, ми с някой непознат, ако играя. И ще стане мазно. Стане мазно пистон. Добре. Вече е време за лягане. Спинка и спинка, бебе. Айде, това наспаса. Наспаса бебенцето. И иска да излиза да си играе на двора. Ма с кого да си играе няма. Добре, ето вижте как изглеждам с броня. С броня и батушки. Почти същия съм. Това само в бузата. Това почти същия. Малко айроните и снопа и другите работи. Отивам до мината и ще взема каменната кирка. И не, не так. Айрон кирката няма да си я хъба. Тя ми е ценна. Ценна. Кирката на айрон ми е много ценна. Заради това няма да се хъба. Е така, помните ли, като копах за въглища? Добре, сега е мое. Добре да вземат торчовете. Значи я съм един умник. Голям умник. Голяма, трябва да кажеш Богом на бебето си. Съждава. Така да е твоята съдба. Трябва да те схрускам. Я запомням това семено. Аз съм един... Много се знам къщата. Ой, има само точа. Ай, стига, бе. Абе. Ако ще да взимам въглища и пръчки. Въглища и пръчки. Направя точа. 15. 15 точа. Добре. Добре, че не съм включил зомбитата. Защото според зомбитата, като ги включа и огладнявам. А като спарите зомбитата и аз не огладнявам. Добре, много съм умен. Къде? Добре, сега мога да се светна с торч. Чакайте да огледам, защото принципи има на таваните. Такива айрон и даймонд. Shit. О, клавишно. Добре, това е полезно. Там. Ще ги изкопах. Готово. Има още малко. Добре. То вече ми свърши кирката, бе. Добре, да фантазирам си. Не ми свърши. Надявам се да сте видели, докато не сложих торча.
Ами на голяма тъмница, бе, то нищо не се види. Трябва и да се копа. Пречукам. Няма нищо. Добре, трябва да поемим правия път надолу. Първо трябва да се набера камък. Айде да тръгам надолу вече, защото има новия Xbox. И ако не се го купа пак на. Това трябва да сте го гледали от Българ. Едно детско филмче. По принцип големите геймери не гледат детски филмчета. Но да, България е детско. Само един се казвал Нуфри, каза му извънземно, не може да ме фанеш и само вас па извънземно, дракон не може да ме фанеш. Ама спа, кога постигна? Абе все едно. Геймърите това не ги интересува. Добре, дай, ще обясна. Сигурно ви е интересно. Вероятно. Малко вероятно. Само един влиза в замъка и вика, ако не си купа новия Xbox пак на. Ако смешно беше на мене, но не чак. Бата съм въглища, бе, то пълно с въглища. Няма и едно айрон. Добре, тук внимателно да го гледам. Те работи деви се падат, бе. Добре, на мене вече ми свършиха торчовете. Още поне има още малко айрон, който да изкопам. Добро момченце. И добро момченце. Охо, и над него има още. Добре, елайте при мен. Иди. Добре, кирката ми почти е свършила, аз съм набрал само 12. Добре, сега навръщане ще взимам торчовете, ще си ги следвам. И ще върна и ще излезам в мина. Проклето. Нека става така слънчево затъмнение. Абе, къде съм аз, бе? Абе, някой се занимава. Това ще го щупа обаче. Добре, аз на къде съм сега? Добре, това вече е смешно, се загубя в мина. И знаете ли каква е моята стратегия сега? Не, няма става. Май трябва съм на тук, хора. Абе, не. Абе, айде, оставам това точно. Мале, дойдох и за какво дойдох? Да. Ето го! Мале, кажеш, че съм се загубил. Това било над мен. И аз не съм го видял. Кажеш, че вече края на света идва. Не, база. Реших, че вече ще се загубя. Но не. И чао за сега. Чао.